Когато почувстваш, че потъваш в умора и негативни мисли, включи това видео и следвай гласа ми. Тази практика може да я повтаряш винаги, най-хубаво е вечер, тя ще ти отнеме около 10 минути. И така, намери своето тихо местенце, далеч от хората и шума. Изключи ярката светлина. Може да сложиш и слушалки и следвай гласа ми. Може да си седнал, а може и легнал. Отпусни ръце и крака. Гръбнакът е нужно да е изправен, без напрежение, за да може енергията да протича плавно през него. Затвори очи, вдишай дълбоко и бавно издишай. И отново вдишай дълбоко и бавно издишай. И още един път. Вдишай бавно и дълбоко и бавно издишай. Отпусни тялото и бавно започни да се потапяш в твоя вътрешен свят. Отпусни всяка една клетчица. Представи си, че стоиш в къщи на последния етаж, пред асансьора. Вратите се отварят и ти влизаш вътре. Оглежда се и виждаш таблото с цифри. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Но свети само един бутон. 0. Ти разбираш, че този бутон отговаря на приземния етаж. Това е най-дълбокото ниво на твоята релаксация. Натисни този бутон и усети как асансьорът слиза бавно и плавно надолу. Наблюдавай как етажите светят един по един. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Асансьорът бавно слиза надолу, отвеждайки те все по-надълбоко и по-надълбоко до твоята пълна релаксация. Когато стигнеш най-дълбокото ниво, вратите се отварят в една уютна стая. Влизаш бавно в стаята и сядаш на дивана. Ти разбираш, че това място е безопасно и че тук може да се отпуснеш и да се насладиш на комфорта. Потопи се надълбоко и все по-надълбоко. Позволи си известно време да се насладиш на тази релаксация. Все по-надълбоко и надолу.
Наслади се на тази релаксация. И сега вдишай бавно и дълбоко и издишай бавно. И отново вдишай бавно и издишай бавно. И пак вдишай. Вдишай бавно и дълбоко и издишай. Наслади се на този момент. А сега настъпи време да се върнеш обратно, да излезеш от това състояние бавно и плавно. Или пък просто се остави на чудесния и дълбок сън. Аз съм Ками и ти благодаря, че ми се довери в този процес.